казва тя за себе си. Да. Както казва тя за себе си, признавам си, много съм галебна. Тя ще ни представи един страстен латиноамерикански танц. Като човек с музикално образование, знам, че в музиката на този танц се използват най-различни ударни инструменти. Нали? От дядо ми, който е бил на командировка в Куба, знам, че най-шумният ударен инструмент е женското дупе. Само го шляпни и гледай какво става. Ах, Борисе, сега разбирам защо казваш на момичетата, с които се запознаваш, че си музикант. Така е. А сега нека видим как се подготвяше и как настройваше своя инструмент за салса, красивата Елена Петрова. Сега ще видите падаща звезда. Това няма да го видите. От това имам белез по врата. Всичко това вечерта го тренирам вкъщи. Слагам един кол и почвам. Това правя цяла вечер и цяла нощ. Време е за шоу, приятели. Дами и господа, салса ще изпълня Елена Петрова и Николай Манолов. Ladies up in here tonight. No fighting. We got the refugees. No fighting. No fighting. Shakira, Shakira. I never really knew that she could dance like this. She make a man wanna speak Spanish. Como se llama? Bonita. Picasso. Shakira, Shakira. Oh baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body. I'm on tonight, you know my hips don't lie. And I'm starting to feel it's right. All the attraction, the tension. See, baby, this is perfection. Hey, girl, I can see your body moving. And it's driving me crazy. And I didn't have the slightest idea until I saw you dancing. And when you walk up on the dance floor, nobody can not ignore the way you move your body, girl. And everything's so unexpected, the way you right and left it. So you can keep on shaking it. Never really knew that she could dance like this. She make a man wanna speak Spanish. Como se llama? Bonita. Shakira, Shakira. Oh baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body. I'm on tonight, you know my hips don't lie. And I'm starting to feel you, boy. Come on, let's go real slow. Don't you see, baby, I see it's perfect. If I know I'm on tonight, my hips don't lie. And I'm starting to feel it's right. All the attraction, the tension. Don't you see, baby, Shakira, this is perfection. Mira, en Barranquilla se baila así. En Barranquilla se baila así. Yeah. Yeah. No fighting, no fighting, no fighting. No fighting. Уважаемо жури, разгорещи ли ви тази страст на салса и специално към вас, господин Трифонов, успя ли да се вмести Елена във времето, отредено за една салса? Елена танцува с много страст, с много желание. Николай е един изключителен професионалист. На Елена и танцуваха и очите. Въобще, аз съм много изненадан, трябва да кажа, истина. Просто, когато измислихме тази задача с... моите колеги, защото днеска няма елиминации. Така се забавлявахме с мисълта, че може би ще стане много забавно, но че ще стане толкова забавно, не съм очаквал. Имам предвид, че това, което правят те с толкова голямо желание, то е наистина заслужава най-високи оценки. И Елена, и Николай,
не се различават от останалите двойки в огромното желание да покажат чрез танца колко много искат зрители да се чувства добре. А това е най-важното в тази професия. Благодаря. Аз също бих искала да поздравя инициаторите на това, да видим тези прекрасни двойки тук тази вечер. Истинско удоволствие беше за мен и се забавлявах така, както никога не съм се забавлявала. Беше ми много приятно. Това, което видях, действително ми достави голямо удоволствие. Браво, Елена, браво, Николай. Вие се показахте като истински професионалисти на дансинга. Благодаря. Поздравление. Госпожа Маринова. Ако Елена можеше да покаже този танц след една седмица тренировка, аз дори не искам да си помисля какво ще стане, ако тя тренира един месец или една година. Мисля, че тази вечер се превръща в едно тържество на танца. Танца като един универсален човешки език. Факта, че ние видяхме тази вечер двама професионалисти или хора, които са танцували преди, и двама души, които не са били толкова тясно свързани с танца, с всичкото това, което видяхме тази вечер, мога само да кажа още веднъж, поздравление за вашата щура идея, Слави. Да, много забавно. Мисля. Нямаше по-добър начин да се организира това великолепно шоу. Поклон пред вас. Аз не мога да дам, извинете, ще изляза от релсите. Тази вечер за усилието, за старанието, за смелостта, десетка от мен за всички. Благодарим ви. А сега да видим какви оценки ще постави уважаемото жури. Господин Трифонов. 10. Госпожо Гигова. 10. Госпожо Маринова. 10. Уважаеми зрители, журито даде оценка 30. Елена и Николай очакват вашата подкрепа. Позвонете или изпратете SMS за тях на телефон 15304 за мобилните оператори или се обадете на телефон 0900 55 304 за фиксираните абонати. Аплодисменти за Елена и Николай. Браво! И така.